кажи им да се дръпнат. Дръпнете се! Дръпнете се! Дръпнете се! Мари, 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 Мари! Мари нищо не направи. Това Мари ли спря? Да. Що? И се оправил човек. Иван! Още 50 метра! Давай! Дай, Ване! Дай, Ване! Дай, Ванка! Колко метра бе? 100! Давай! Давай! Дай, Ванка! Ай, Ванка! Давай! Не искам Силяна. Давай! Давай! Айде, слагай плавниците и не те питам с кой искаш.